Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Гюркан Реджебов се интересува от стила на каране, на техниката на каране, която използва Айртон Сена, с повдигане на гъста във вътрешността на завоя. Носило ли му е тази техника ползи, по-добри времена в обиколка? Не съм забелязал други обиколки, а други пилоти да правят нещо подобно и дали изобщо това е позволено. Да, играта с педала на гъста е абсолютно позволена и практически голяма част от пилотите използват тази техника, за да постигат по-добри резултати. Реално техниката на каране на Сена в някаква степен е близка до това, което има сега Хамилтън като начин на каране на автомобила. Верстапен в малко по-малка степен, при Верстапен обаче има по-близка агресия до тази, която имаше при Сена. Сега тая година нещата могат да се променят, защото всички ще гледат да са доста по-плавни, да ни стъпват с автомобилите върху бордюрите, за да не разрушават слоя, който се създава под автомобила, който ги притиска към пистите. При Сена всяко едно действие и насочването на автомобила, и прехвърлянето на инерцията на една част от колата, винаги е била свързана с цялата тази техника, с едно освобождане на задната част на колата. Сена е бил от пилотите, от типа пилоти, с така леко освобождане на задната част. Примерно бъта на Алонсо кара по различен начин, Фетел кара по различен начин автомобила си. И тази техника винаги е носила наистина изключително добри резултати, но пак е свързано всичко с това какъв автомобил имаш, как го ползваш, как той е настроен, как той е изграден чисто аеродинамично. Шумахер също в голяма степен имаше подобен стил на каране. Шумахер подаваше газ също в завоя, подаваше газ, не отнемаше гъста. Нали? Вътре газ подава, за да изгради малко по горещ въздух в задната част на автомобила, с който да го насочи, така да плъзне задницата и да влезе точно в завоя. Спомняте си Фетел колко прецизен беше с работата пак с педала на гъста, с подаването на газ, най-вече за да има изгорели газове, с които пък да запечатва задната част на колата тогава, когато Адриан Ньюи беше върнал този ефект в Формула 1. Има ги всички тези варианти, начини на каране на колата, спрямо, пак казвам, техниката, правилата в конкретния момент. Никога правилата не могат да забранят на един пилот да използва или да не използва педала на гъста по един по друг начин, да спира в конкретна точка или да не спира в нея по-късно, по-рано. Просто всеки един детайл има значение, но стила на Сена като цяло е изключително чист и агресивен едновременно. Просто той е великолепен в карането, в контрола над колата, на ръба на абсолютното сцепление. Мисля си, че действително не случайно, примерно обиколката му в Монако, квалификационната от 1988 година, е част от легендата Формула 1, защото това е уникално преминаване, нали, с такава скорост в конкретните криви на трасето в Монако, просто не се отдава на никого в онази епоха, нали, просто който е толкова близо до него, изостава страшно много. И стила на каране е също част от, как да кажа, от легендата Сена. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.